Не, аз и други поема сега, просто това ми... Имам яйца и за това. Иначе правя и по-често един с 4 яйца, което я повече. Да. Само да пусна Да. Той е с половин чаша олио, ще допълва с половин път хладка вода. Да. Настевку газетам. Да, отдолу шманче. Тя бе един час има обличане. Абе, те като са след 1-2 години вече се оправят самички. Ай, сега е Ама тук. сега... Един кукер толкова, 20 минути. Гребни игли искаш ли? Да раздушвай така. Викам брави. Единият беше тук до нас, Стефан и Гошо, другия начин. Къде? Да биетлийска. Не, той винаги така, не е, че заради вас, той по принцип така си е. Чича е така. Не, ма. Чича не е така, защото има хора, които... Той обича да се доизкусорява всичко. Трябва да излезе. Тук е там да има. Тек няма да те направим. Леко остави. Прав. Ивана Ще съм. ви оставя. Леко и смешно. Чули какво каза господин. Аз ги правя деца. Гошо е преди миналата година, да. Няма да стане мирно. Не, тази маската беше готова, Гошовата прави, а пък няма кой. Иван Божия ги ши. Да, казаха, но не знам. Иван Божия ще я Иван Божия ши, Станчо Чопанът. Станчо. Да, не знам точно къде. Чувал съм на Мичо преди на колегата. Други. Гошовата кукла, роклята е същата като тая Мартиновата. Тя беше дедова, аз една година ги правих. Се развалих моята балната рокля, това ми е балната рокля. Мамо, ти е за тази. Тогава беше вече на камера. Той музика да пуснем, ама кукер. Какво музика? Не е. Кукер. След това ще играеш. След това ще правя. Не, след това, да. Това е. Но той никакъв не е бе Гошо. Хубави той. Шук слагаш това? Не бива. Не бива това. Не ще му слагаш бе, ей, това си една скъсна. На Мартин ще дадем. Докато им бял. Няма. Това ли бя? За какво ми? Спри. Няма. Тази нещо. Един скъсна никакъв. Мамо? Един имах мисъл. Да, не Дела Мартин. Мартинето. Ще му е... Абе няма да му нищо. Нищо не ми намери. Много усукат си. Няма кой да загубим. То без това тук няма игла. Илана сам. Чичи Илана сам. Виждам. От габаро някъде. Като играем на сляпа баба и трис с е това. Мисля, да сложи колона. Бабо, виж. Да, се заговори. Да. Еми пак ще се развием. Или направо си ризата? Защото ще му станат много. Коя? 3, ако сложите. Ма колко Не нищо? мога и 3 да сложа, червено. Ще го господин Чичи, той не си даде никакъв. Не, чакай. 10. Не е точно. Ще може да се свиваш ръката. Трябва. Чакай, дай друг. Допъни го, бе. Мога да играя с друг кръста. Тай, тъй като ги вържа тук ще се суват, няма, не? Не са големи. Не. Я? Режи се. Той не мога да ставаше. Да. Без мен ли? Аз не мога да тръгна без него. И сега. Баща му където тръгне, той е след него. Това Чакай. е страшно. Даже беше по-добре с това станаха, нали? Ще ще се каже. Ще спади, ама.
Аз още Много вятър. Един преглед там се такова. Разхлапал. Тум-тум-тум. Не мога. Че сега се стига. Събляках и пак го обляках. Облечи го, съблечи го и пак го облечи. Тя да му направи по някакъв ден, като той. Готов ли си? Изглежда по-добре, отколкото с козирог. Ей, да, Манинкият ще ми разкаже Игоря. Сега тук пак ще по-широко. Да, на карнавала. Друга моя приятелка, с която неделя. учихме, сина, сигурно ще дойде, защото винаги казвам. Тогава вече почва да бъде. Да. И татата мън каза и 20 и сега и половината мън. Казал съм ти 1,5, бе. Пак правилно. 20. Но ти представи я. Чули какво каза? Дай му да направи. Ще те направи. Дай да си играем малко. Ти до. Не се носи. Ей, ти загра. Не се смей. Мамо, Ти са 16 хата. Представи си колко... Каквото там той... Дидо, уйо! До сега 100 пъти минах оттам ние. И моя завеше, не знам какво го правеше. Зряла нощ да разсъждавайте всичко на шега. Като ти удобно тя... Все всичкото... Мамо, що две жълти, две червени? Тя съм ключа. Участие. Дърпай. Дръпай. Леко да, иначе... Виж баба железни върху басата. Като го изпусти. Не. Яу. Ей, сега се... Та група що ни бе дадоха? И сигурно не Имаш не ли? взела. Взела ще лезеш върху басата. За втори път го чувам. За втори път. И дръжни. Да, точно. Мога да викам сега. Много народ. Отдолу да слагам ли? Ако имаш зъб нещо. Пък аз нямам цървули, ще игра с обувки. Еми... Какво да направиш? сега- Не цървули. Абе, цървули... Намера, не бой се, бе. Цървули. Не такива цървули до десно. Моята сега половина. Проявите. Някъде гърво. Папа. Правила рокли. Свалим обаче Иван, качи Иван очи. Ще има някой нещо развал бързо, вече. До вечера ще умали. Иванци, ами то Хората се подготвят Колко ще ми специално. зараш? Четири ли, бе? Че 4 сме, да. Да, да. базици, ядени. Много са, не? Ми, утре ще направим за кукерите. Утре, за кукерчи на баница. Ще влезе вечерта ти на баница. И Си, готово. трябва да си... Нищо. Чули какво казах? Добре. Казах, че съм голям Само, фен. че изява толкова. Има. Няма да ни трябва печка. Като изпим по повече вино и гам. А те през нощта вече не обикават. Що правят? Ти нямаше да оставят децата до това време, ако нямаше да снимам. Ти си вземай твоята И лечето ми криви. и лечето. И те си ги взеха кълъчки. Друго няма. Мартина, вземи му отзад матрашка иските. Малко насам. Как са? Не ги стигнали още? Да напала ви. Знаеш, че са Горе са.
да слагам? Само че това е на камера. Отиди горе там. Да. Маче се е развила кадърката ли? Той е малко Не, бе, там, как си- как се чупи. Не, бе, го сложите. dobro si, dobro, daj. Na dobro si.
черен циганин. Haydi Sivay git. Ha? Патрон моего. Дядо Господ да ви помага. Хайде да се живе, брат. Хайде на гама казарар да е. Майкала. Я го кервира. Той Ристо. Спи. Може да не е горе от това. Степан! Утре да взема една турба с...
Ajde, mame, pa si tvoja rabta. Gdje je rabta na majke? Baba, otišao bi. Стотинки. Боите? На Спашчо за ритънки и на Камилката за петърки. Краката им се боси и на нея. Пуста да опусти. Как са ни наяли, как са ни наигра. Айде да ми интересно. Бобът. Това бобът. Айде! Догодина програмите! Още пепирони да купим! Да ги купите! Айде! Ама тя си вашите за това, за биберончи, малкият вас пуст е гладен. За млекте да има. И чо? На калата? Малко надолу да ги такова да ги готвим. Замарят вече. Оголошно на размах.
ето виждате едно падане? Вижте, голяма работа. Вече се пада на мек повече, балони в ръцете. А пък това не винаги е хубаво. Верно изпърчаш много лесно нагоре, да виждате, че лесно се пада. Ама няма страшно, нали е меко? Ето вижте, гледам ги отдолу и вижте. Кой ще събере повече балони? И да видим наближава финала. О, не! Тигрите! Ама и боли. Боли. Събраха 13 балона! Ще страшно да бъде. 6 точки! Добро почваме! Първото лъче. Първото лъче от село Свиня, попаднало в синята джунгла, и Тя са лъвовите. Зелените. Да видим как ще се справи едно лъвче от Свиня с Батман. Ето това. А, не. Тя ни трябва да взима. Тух и кори, нали тате? Баба каза, ако не стигна черешка да изжидам. Да, ще убива черешка. Баба каза, черешка да убедиш. Какво? Баба те каза. И той наистина усети това лъвче. Това лъвче. Лъвчето не си хваща знаменце, това и някаква Ана. Държи на обещанието. Като каже нещо, го изпълнява. Така, тук е дете. Какъв е звяр, направо я хвана. Кюнет. Защото то беше в... Его. Тъй като се хвана в това е да голяма пазна тема. Не, и при... След едно знаменце, какво да прави към камерите, да гледа и да се слизва палането. Така да си премина. Ето да ме стръжи да се вземе за това премина пред това. Че да е на... 18 точки на финала. Да се удариш. Мамо! Резултат е 34 34 на 10. 34 на 10. Да. точки за лъвовете. И аз искам да правя. Заповядай. И сега... Die Hoffnung, dass Ralf eines Tages leitender Angestellter in seiner Firma der Conglobo-Gesellschaft werden würde. Furchtbar, das Leben. Das war geschehen, habe ich mich auch gefragt. Nur mal sehen, ob wir möglicherweise Ralf Pickett Mama. können. Die Tour ist wirklich schön, wisst ihr? Nun, ja, wir würden gerne die Tour machen. Нямаше интерес и ние си мислихме, че като почне този час, пак така ще бъде филмопрат. Но те, знаеки програмата, през паузата, след клонен оркестъра, така се изпълни залата, 2500 места, много изненада. Много ли е концерт, пред който ви е било страх, че няма да се справите? Не познат ли ви е страха с това? Да, и тогава се организира първият полет. Смеех да кажа, че искам и аз да бъда чуда. И кой знае с какви очи съм Не, го гледала, защото в крайна сметка той вече се
връщаше, но просто се спря при чина ми и каза, искаш ли ти да изправиш всички останали? И слушна се в общия звук и се старае да намери и своя звук. Тация има сега с тези работи. Нашите бяха само тези старите маски, които бяха. Аз най-тая вечер до Събален се съм ривал, защото няма да има вече старци. Кукери. От любов. Да. Що няма вече да има? Пък сега в Перник правят. В Ямбол има пак одат правят. Доваждат тук от телевизията лятно време, снимат ги, пак се правят. Едно време това беше. До тая вечер заговяваме, взимаме си прошката. Младите целуват ръка на старите и това. Заговеем, а пък сега заговеем и Събален отговеем. Няма заговяване вече, няма. Бег да фърлим сега, кокошката ще фърлим. Да. Кой дядо? Кой тенца? Ила дядо? Откъде са произлезли вашите кукери? От Турия. Вашите кукери? На Чудомир от селото. Да. На Чудомир от селото. То е защото хората идват от Турията и затова кукерите са от Турия. Там се принася. Това е обичай. Там турчен не е живял в Турия. Тук имаше. Тук е имало турската махала, турско село, казало се Лъджекьой. Лъджекьой. Значи село Баня. Само си черниха лицата. Чернат си лицата, сложат ни на кърпа и тук одежат за очите, само колкото окото да гледа де върви. И устата и тук му одежа да може кърпата да диша и толкова. Биле са си примитивни. А нагоре? Нагоре, те се дикизират, бе. На тях викаме плашилки. И кого са плашали? Господ знае. Да. Времето в Турия не са слагали отгоре було. Булчица отгоре на качулката. След това не са си вързвали кърпи разни и т.н. Тя тук подире вече мини край любовница, тя върже и шал, мини край братовчетка, тя му върже кърпичка и т.н. И ги шерат. Това са били, какво да си кажа, хубави са обичайки. Не е лошо. А плашилките са били различни само? Плашилките най-различни. Сега ще видите ви тази шегата. Сега взема да такова гаса давата и там ще дървана. Те всички. Филенца. Вие сте тръгнали. Кукери има. Кукери момичета, има и плашилки. Дето соратни кожите. Де ги моите еренца? Дева бе. Ила дядо. Сега от тия всички чертя ферета само и това струва пари. Ила дядо. Чеди, има и на старци се правят бе лопки, имат тук възгласа, не може да го... Като ги загледаш, тук от гърдите се вижда, не е така, това не може да се крие. Не може да се крие, защото те все пак по-големи момичета. И на плашилки ли се правят момичета? Правят се. Са по-красиви, защото това е било примитивно някога. Те и сега са черната и тия, дето джамалът му викат, камилата дето. Дето гърмат, направят сажди, изгорят слама и се чернат. И сега банята тази вечер, само да ти се оди на баня, не може да ще направят на Матушовата. Всички отиват и всички се къпат безплатно на тази вечер. С кратуни, вместо джунци, понеже няма картуни и овча кожа. Ама тя и тъй клъшнала отгоре, няма такова, няма... Вид няма красота в него. Ама сиромат. Не може да си купи звънци. Те ги продава сетаме в Гоце Делчев. Оттам са всички звънците. Много гости има сега. Идват гости и ще идват. Гости откъде? Ами от всякъде идват. И от София идват, и от Казълнак, и от Стара Загора, и от Пловдив. Ние има и пръснати хора навсякъде и те си водят свои пак приятели. Тук ще заговеят тази вечер и Събален ще отговеят, разбира се, защото трябва да се иде пак. Да. Кой ще даде брашанце, кой ще даде две яйчица, някой лев ще даде, гроши ще там, стотинки ще, според възможност. Ще ги почерпи, едно ще ракия и една кана вино, колкото сръдна, другата къща пак. И които издържат, които не издържат, най-подили за спътно пътят. Никой не се издържа пиленца. А какво правят с тия брашно, яйца? Дават го на селко, па го дават така, на репекато.
при нас беше селко. Да. Продадат го и с парите даваха за читалището, да купат библиотечни книги и остават и на час да почерпат участниците. След като свършат тия ритуали, влезат в туйка, на по-малките в сладкарницата, хълвичка, бузичка, бомбони, на големите в ресторантът. Те и вино се събираха, само мизето. Ма даваха и ми такова, слушай, даваш се и пръжоли се даваха, който имаше. Всичко се даваше. Който имаше даваше. Такива бяха годините. Сега са изминали, сега никой. Добре, да, защо казват, защо, значи, искаш да кажеш, след това разбираш. Или колегата... малко, защото се уморяват. Обяснимо. Да може да диша. Да, задушава се, защото то е задушно. И като мине и тъй, дето няма хора, реши и тъй. Или пък за бабаетлък да го видят, че еди кой се стари. И за бабаетлък, тъй. По две причини. Едно, дето да си почини тялото. Никога. Той те обръсне. Нали има и на кълъчка, видяхте ги? Да. Така. Наведеш се и тук и тъй обръснита. И ако речеш да го откриеш, цапнете в ръката. Никакво открива, не трябва да се знае. Тя да познае кой е. Всяка мума си знае кой ще бъде. Кой им севдата. Или пък булка, ако има приятел, знае кой ще обръсне. И от тогава ги имаше тия работи. Той да знаете. Ние само от сега пидем. Който мисли само от сега има тия изневяри, лъжи се. Ами, как да ти кажа защо мисли? Абе сега по-големи възможности има. Има възможности сега. Как ли? Ами, имат възможности сега да се открият, да играят. И не само, да кажем, на заговите на този ден, а през цялата година, когато има сборища на кукери. Когато има на кукерите, било в Перник, в Ямбол, Сливенско, тук сега скоро ще ходят. Има едно сливенско село, то е като нашите същи. Тъщи джепачи са и тъй нататък. Значи, че от Скопия. Много повече. По-масово ли беше? Сега масови са децата. Малките са сега. Малките са 2 пъти колкото големите. Малките миракли и им правят дюзени, купуват им лодки по-манинки, не да може да ги носи. И он е като ударче, чейко му да кажем, или бачо му, ради фани големци пък. А едно време бяха... Те бабаджани, да ти кажа от колко? От 40 до 50 години. В зряла възраст. Стабилни мъже, такива гърди, ръце големи. Бяха много хубави. На всички сега са големи, красиви. Пак са хубави. И деца едно време нямаше никога. Нямаше. Сега има. Сега си има. И момичета нямаше? Нямаше, момиче не в никакъв случай тогава на тя година. Тук беше и момичета бяха, те сега, пак в момента няма сега пак момичета, те бяха няколко преди 10, 12, 15 години. Дължително? Не. Нещо, някакво пожелание, което трябва да кажат на къщата? Не е имало такова нещо. Само ще влезат, ще поиграят, ще наобръснат, ще пият по едно пивче и това, и излизат. И влизат другата. А нищо ли не казват? Нищо ни казваха пиленце. Аз стоя, което го знам, пък сега, ако знае някой друго, да каже. Аз не знам. Няма да ти пожелая, да сте тук живи и здрави. Дълголетие и тъй нататък. То, ако и за него, имаше го. Ама това се казва и други пъти или само само от кукерите на този ден? На този ден от кукерите, пък друг път, като влезеш и те почерпа и ти вика да си жив и здрав. Пак същото. Пак същото. Все да сме живи и здрави, да има лапно, они сръбно. Ага. Нямаха ли те кукерите някаква песен? Не, никога. Само игра. Само игра. Танцът само. Не са имали. Песен никога не са имали. Ни кукерите, ни пък тия, дето джамалите им викат ли, джамали ли. Да. Ние им викаме камили. Тук в съхранение викат джамал. Там пък играят по 2 души в камилата. 2 души, пък тук един носи само. На 2 крака, там е на 4.
Сега викам, до година ще направя нови книжки. Втори карнавал, тогава ти бяха си бежалства на марка.
Там замириши на кров, да не видим в темпо. Можем да се накарим, бе.
направо в късве. Аз ще го знам. Стой бира Мартина. Това мама няма да го пере. Плащаш кой ще дяса, бе? Това само ще го направя. Точки после чакай много. Поясът си нали, не е бърза много. Такова, сега е поясът под сурата отдолу да ми се мачка. От коя сура? Под маската отдолу. Под сурата. Ще го отдолу там леко. А така да не се мачка, ето. После ще трябва да ти работи. Ама малко съм. На турски, айде. Ето го ще нареждаш. Това ще го сложи. Така. Кадънките слагай. Кадънките. Аз ще... Где те намериш място? Ей тук. Мерих им. И лечето е тук. Косат ти царулути. Царулути. Ето там сбавени са. Сега твоята маска ще сложи. Опри си там. Ами моята маска кога ще... Имате ли чувството, че сте на граница? Тут. Вижу. Коза. От коза, коза това е. Стрижи за козина от коза, черна коза. Сега сложи тук ще направя. Да се задуши малко. Да, аз ще го слушам. Навий го, сгъни го. Кожата вътре. Под суратата, да. Ето. Стои тия китки. Да, ще го слушам. В това съм заснимкал обавса. С... Ето. Дай че пандир да Аз ще ги пера. Друго пробваме. Нищо, ние сега си правим показнова, тук пробно. Ние ще ги пирем и аз нафталин ще слагам от рите. Или гори на планда. Лекичко. Така черни от тази страна. Тук нито и не са. Това. Айде, че малко ще се... Нали затворим... Няма да правим самолети. Дидо го скъса от това. Чакай тук измени. Но то само те ще го правим, пък после ще го правим както трябва да е. Не то черчата, ще може. Втория те ще. Айде шапа. Ау! Чакай. Чакай, бе. Правя. Не е фотография. Аз ма се шкупра.
Лекичка! Лекичка! Абе, стойно бе! Давай, Камилю. Просто улица по Дечко, Не спасявали 50%. Вика, леко ще ми изцепат защото взем съм опрел до това, но като нямам друг. Добър ден, черваджийке! Да си жива и здрава! В тая къща здраве да има! Да има колкото шума в гората, толкова пари да има в тая къща, да влизат. Да имаш такова овце, да имаш агнета, да имаш хубави ниви, много жито да се роди, да се пълнат хамбари. Това е и почват да играят. Тия лапета нищо не направи днес. Едно време по-хубаво ли беше? Ох, стари хора, знаеш какви бяха. Стари хора сега. По-хубав ли беше празника тогава? По-хубав. Те сега само старците, дето красяха големите старци. Видя ли какви старци имаме? Много са хубави. Втория кой? Втория го дадоха тази вечер. Ама по-не беше хубаво втория. Ами само той къпането деца къпаха. Само деца къпаха в реката. А кои са кукери най-хубави? Ами, те нашите са ходили в Перник, ходили в разни такова. Вино носи и дава на него и вика, айде най-напред пий ти и камилта вътре, дето и в камилта човекът. Да пи, и той вика, и берекет, и ще изнесе хавлии, престилки и ще накичи камилта. С цветя, с такива работи. А казва ли нещо? Ами, казва благославя и той благославя. Какво благославя? Ами, вика, амин, вика, да е живо и здраво, вика, кукерите да са живи и здрави, до година пак да дойдат. Същите, вика, хора да дойдат пак. Добре, ма те са сменени. Живо, бабичко! Не, изобщо. Изобщо не е Мариана. Изобщо не е Мариана, не видим тя пашилите да. Сега, почвайте да разпознавате. Без да вдигате, без, нали. Някой друга идва. И други ще идват. Други ще има сигурно. Сега да видим. Госпожа. Господиня. Не, вече парфюмира. Това са тази влеме познат, не идем, да видим коя ще е тази сега. Тоя. И боса. От банята. За канчето с банята. Самостоятелната банче, дай малко сол да му разтрим краката с такова. И малко мъжчица да намачи. Чакай сега. Ела насам, че искат да снимат. Марти, пази се. Попиши, бе. Един лев. Тихо. Ма какво снимат, моля? Банчето. Ама как това? Няма да познавам никога да иде съм байо. Не, защото... Не! Аз съм той Кикито. Не. Другите, сега... Галя пък искаш да Галя, сега, другият кой е? Рапорт даден. Вилка. Рапорт даден, ма ми рече под вас. Това им беше премиерата. Тя при случай оба не тръгнаха надолу, видя да им се спряха нас.
Как я загряла обаче? Веднага тя зупини с приятел. Аз пръснах Еми аз бях Галя. Чите ли да пръснахме? Кухото майка. Кой рече Данчо? Кой рече? Данчо държа. Няма да чу гласа ми. Нашо държа тук във гласа. Сериозно, ето, натурална розова вода. Няма да се разберете. Розова вода вътре. Полагали се ги. Да си живе здраве! Така. Така. Айде, пошли само малко, айде. Стига празник. Дай, върши. Дай да го вържете. По-високо. Ай, тебе Няма да дама Каква причина Колко, трябва? Томан? Той го. Добре. Възлюбе той ли дошко? Чакай само. Сега ще го става. Без да дърпа. Без да дърпа. Давай, брат. Давай. Хайде, бе. Той може. Нико късе. Какво да го Нека направим? да го скъса той. Долу. Чакай малко. Долу и ще запали. Долу бе, долу го скъсай. Добре, той Чакай да го малко. лапне. Не го късай. Да го лапне ли той? Не, тя трябва да скъса. Не може пак. Да го Наред откъсне ли? ли? Чакай. Снимай. Да, той трябва пак да направи какво. Принецът Мартинчо ще запали. Кибрид къде е? Кибритът ще се биеш на капачка и ще се ползва за елач. Ще заболи кракът, ще мине от това пека. Ти що не гониш халата, Тай. Няма Ето няма да Те се... е дедът. Няма кибрид. Няма огън. Няма огън, ли? Какво трябва да я събира? Давай, пали ме. А? Пали го бе. Давай, чакай, той снима. Сега и тя като изгори догори, значи здраве в къщата, живота ще Събираме здраве. нещо. Пали. Няма какво да събираш, то няма какво да... Отдолу. Ако децата често Е. боледуват, това може да се дължи на липса на витамини. Вие можете да го предотвратите. Мултисенусол дава на децата необходимите Здравей. калций. Той засилва Айде, отиди да поживе. и го прави по-устойчив. Мултисенусол. Браво! Духай сега. Браво! Браво! Здравей! Дай Боже, айде. Здравей, Айде, Боже, да. Здравей, Айде. Ей,